Моите правила в бизнеса са основополагащи постулати, така да се каже. Първият най-важен е да се открие правилната посока, ниша, за да може бизнеса да върви гладко. Не само пазара трябва да бъде изпразнен от продукта, който ще се предлага, но този продукт трябва да има стойност към твореца, към човек, който го създава, да му е на сърце. Оттам насетне трябва скоростта да бъде максимална. Гонене на задачите, в преследване на крайните цели, за да винаги да сме ни гърди пред конкуренцията. Следващата точка важна е качеството. Много са важни иновациите, инвестирането в висока стойност на продукта. Не трябва да се задоволяваме с някаква посредственост, което е още един от така препоръчваните елементи. По никакъв начин не трябва да се оставяме на посредствеността. Било в отношенията между хората вътре в екипа, било в отношенията с клиента, никаква посредственост в избора на вложени материали, качество, срокове и така нататък. Друг полезен елемент е взаимоотношенията с между работници, работодатели и така нататък. Ние в нашата фабрика се чувстваме като едно голямо семейство. Не само защото самия управителен, така, тялото на фирмата е семейство, ние чувстваме всички около нас като един голям екип, като наше собствено семейство. Събираме се по рождени дни, поводи, раждания, за съжаление и по погребени се събираме, но това е част от живота на всеки един от нас.